На 26 декември културните мероприятия, част от коледното село на България в Чавдар, продължиха. Многобройните гости и жители на Чавдар бяха приветствани от кмета Даулов. В слънчевия коледен ден за празничното настроение на присъстващите се покрижиха Невелина Сараджова и вокална група Азбуки към основно училище Свети Свети Кирил Методий, село Чавдар. Малките таланти, подпомогнати от своя ръководител Невелина Сараджова, изпълниха тематични коледни песни. Изпълненията им бяха бурно аплодирани. Това беше тяхната първа изява на по-голяма сцена. На сцената с Сараджова се изяви и младият талант Кристиян Даулов. Присъстващите имаха възможността да опитат от специално приготвената коледна гозба големия чавдарски тиган. Празничната програма продължи с извиването на дълги хора под съпровода на Невелина Сараджова.